Почакай за момент, не отминавай. Искам специално да се помоля за теб. 3 молитви могат да ти помогнат да преминеш всяко изпитание. Първо, когато си тревожен и духом изтощен, Господи, когато всичко около мен се клати, дари ми вътрешен мир. Укрепи вярата ми, за да не бъда съкрушен от тежките изпитания. Второ, когато се тревожиш за хората, които обичаш, Господи, моля те, защити моето семейство. Укрий ги със своето състрадание. Пази ги от злото и не допускай нещастие да сполети техния дом. Трето, когато не знаеш на къде да поемеш следващата крачка, Господи, моля те, упъти ме напред. Не ме оставяй да се загубя. Вярвам, че когато ти си близо, дори тъмнината се превръща в светлина. Чети това поне 3 пъти на ден. Напиши Амин и я сподели. Ще видиш положителна промяна в живота си.